Здравейте! Вече е време за четвъртия епизод на Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 3 Full Burst и да започнем. Ето, мисля, че ако сте гледали третия епизод, ще разберете откъде ще продължим сега. Гледайте! Ето продължаваме тук с Саске и неговият двор. Карин, Саджетсу и Джуго. Да започваме! Ето, първата ми битка в този епизод срещу Райкагето. Това е владец. Така. Трябва да го победя с нинджутсу. Аз съм Саске с Ultimate Jutsu. Кирин, давай! Това е електрически дракон, който наистина взима доста и живот. Ето на два пъти на по 3 мълни изстрелва това чудо. И една от тях трябва да отцели противника, обаче той ми ги избегнал. Ще си плати. Да видим. Първа, втора. О, добре, от третия път Тя е мощно сега. Малко му остана. Но ще трябва да го довърша с нинджутсу, затова сега ще се бие нормално. Първо Джуго. И сега Саджетсу. Сега. И просто ще го ударя с Inferno Style, Flame Control. Точно сега. Това вече е пред. Така се брои. Пак е нинджутсу това. Добре, сега следва втора битка. Веднага след тази. Ето, completed предлагам ви да видите. Отключих трето място за слагане на айтем и в Hero и на Legend трето кръгче за слагане на айтем. Ето, втората битка в този четвърти епизод срещу Гара. Ето. Той има 3 големи живота. Казвам това, че битката си мисля, че беше мощно. Да видим дали ще се получи това, което искам. Добре. И да го удара с Ultimate Jutsu. Да видим. От първия път май. Ето това е истински нинджа. С истински нинджа двора. Само може да се получи да ви кажа.
Май бързах. И Темарин се опитва да ме удари. Ето сега. Това го мразя много. Не ви кажа честно. Доста боли. Не ми взима много живот, но доста неприятно да го направят. И вече мога да си кажа, че го победих. Той е на ръба на загубата. Готово. Победа. Трябваше да имам на живот повече от 60%, аз имах. Ето това е втората част на историята с отбора на Саске и това ще се случи в петия епизод на Наруто Shippuden Ultimate Ninja Storm 3 Full Burst. Bye bye!